за тази инициатива и за неговата покана да организираме тази среща. Пред сега би желали да задаквам министру Весичо на този му и инициативу за удържаване на САСТАНКА. Както и на председателя господин Басов за гостоприемството, за тази преход, за да обсъдим и първите на важни теми. Као ще да задаквам и градоначалник Васичо на гостоприемство и на научности да работим с две актуални теми. Също така, дълбоко бих желал да благодаря на всички и от българска, и от сръбска страна, които участваха в акцията по възстановяване на жп участъка след инцидента. Такоже би желал да се захвалим свима, които участвали у обновлено съобраќаја услед инцидента код Пирот. И мога да кажа, че и българските и сръбските власти работят по един отбор съвсем откровено, като приятели, като добри познати и въпросите на успех в тази операция. И можем да кажем да българския и сръбски власти раде удружено и зато и постижемо велике резултати. От една страна това наистина показва много високото ниво на добросъседство и партньорство между нашите две страни. То показва висок ниво добросъседски относа и партньорства наше две земли. Както преди време Сърбия реагира помогна на България за трагирането на един участък на река Дунав, сега в България се отзова на молбата на Сърбия и помогна за възстановяването на участък. Онако както е Сърбия недавно помогла Бугарской, приликом инцидента, проблема кој е имала на Дунаво, така е сада и Бугарска изашла от сусред Сърби и пружила помощ Сърби. Този инцидент показва и друго. Колко е важна транспортната, добрата транспортна свързаност между нашите две държави? Ова инцидент нам е показал колико е битна, добра, съобрашена повезаност двете земји. Че в една България този инцидент предизвика огромно струпване на вагони, около 900 вагона бяха с струпване на граница. Зато што за Бугарско е то изазвало велики проблем, около 900 вагона е чекало на граници, због немогучности прелазка. Това подобряване на транспортната свързаност на граничните преходи със сигурност ще има много сериозни ефекти за бизнеса, за логистиката и за хората в тези два региона и България и в Сърбия. Зато и повръщание транспортне повезаности и железничких прелаза биче от велик значај и за бизнес, и за логистику, и за сега денарите, кои живе овде. Вие знаете, че към момента или поради губернатора в Украина, трафика от изток на запад неимоверно много се увеличи. И аз вярвам, че този трафик, неговият потенциал е естествено да измени през от Азия, през България и там през Сърбия, към Западна Европа. Знаете и сами, градовата у Украини се обраќа и повеќа из правца истока према западу и сматам да е основни пут свих тих возила управо преко наших држава. Тук е важно да кажа, че в момента България инвестира много сериозно и по направление пътища и по направление железопътен транспорт и изгражда както магистрала, така и жп линията от София в посока Сърбия. Битно е да напоменам да Бугарска пълно улаже на изградни автопутева и железничких пруга из правца София према Сърбия. Аз приветствам и инициативата и стартирането на договор
километра в град Ниш. Днес обсъдихме някои проекти, които също аз считам са много важни. Заедно ще обгледаме бюджета на Европейската комисия за финансиране на тези проекти. Danas smo razgovarali o nekoliko projekata koje su od uzajamne važnosti i zajedno ćemo se zalagati pred Evropskom unijom za dobijanje finansijskih sredstava za te projekte. Jedno to je za poručvanje nova životna vrstka među Bulgarije i Srbije. Jedan od tih budućih projekata jeste o novom železničkom prelazu između Bugarske i Srbije. Ne, ne, predloži ministara, ne mislim da ne su što posoka javno. To je bio predlog ministra i očigledno različnemo u istom pravcu. A drugo je za izgraženje na tkane rečene posebne pristanite ili internodalne terminali, okruženje na tete sredstva granice v Bulgarije i Srbije. A drugi projekat je o izgradnji takozvanim suvim lukama s obe strana granice. Smatram, če ljudi projekti ще доведат до сериозни инвестиции в логистика, до ръст на економиката и на тези държави. И сматрам да овакви проекти би донели нови инвестиции у обе държави. Благодаря ви за поканата и съм рад и се радвам, че съм тук в Пирот. Zahvaljujem se na pozivu i drago mi je da se nalazim danas u Pirotu kako smo razmotrili sve te teme i projekte.